разхожда на свобода. Но пък ако наистина нещата опират и до съвестта на такива свидетели, които знаят какво се е случило и са видели, а пък не го казват, дали пък няма тогава да се окаже, че несправедливо се обвиняват органите на реда? Аз съм убеден, че българската полиция е една добре подготвена институция, чиято разкриваемост е не по-малко от тази на колегите им в Германия, Франция или Америка. Убеден съм, че полицията в Пазарджик има следи, които наистина биха могли да доведат до разкриване на това престъпление. Съвсем не се съмнявам в техния професионализъм. Учудвам се обаче защо наистина не са взети необходимите конкретни мерки по задържане на заподозрените лица. Това е най-големият въпрос, който си задавам. Аз мога само да кажа, че искрено се надявам да не се наложи да научаваме чии оставки ще искате след 2 месеца, защото убийца вече ще бъде разкрит тогава. Това ще бъде на 1 август. Ще е минало цялото лято. Ще са минали вече 6 месеца. Нашата цел не е искане на оставки. Разбирате ли? Нашата цел е създаване на едно наистина будно гражданско общество, което да натиска институциите да си вършат работата по-бързо. Нас съвсем няма да ни стопли оставката на господин Стоицев или оставката на някой друг в полицията или в Министерството на вътрешните работи. Това, което нас ще ни стопли, това, което би могло да стопли, макар и малко, тази жена тук, е да има правосъдие, да има възмездие. Зъб за зъб, кръв за кръв. Ще се успокоите ли, когато разберете, че убиеца е заловен? Определено да. Част от този кошмар ще свърши за мен, който е всеки ден. Когато се движа по улиците на Пазарджик с малък страх, определено. Оглеждам се, кой върви пред мен, зад мен. Просто се движа, но не съм спокойна. Но се налага да се движа и сама за определени неща. Не мога да бъда винаги с някого. Всъщност, вие върнахте ли се отчасти към нормалното си ежедневие, към това, което правихте преди тази трагедия? Ми определено от многото ангажименти, от многото неща, които трябва да върша. Се прибирам за малко вкъщи, определено за едното спане и отново тръгвам по определените куп задачи, които трябва да върша. Не е както преди. Тогава готвих с желание, правих всичко с желание, сега го правя. Просто, че трябва да има нещо вкъщи, дори за ядене. Или каквото и да е. Просто всичко е просто по задължение. Но просто живота продължава. И трябва отново човек да почне да продължаваме да се борим с мъжа ми. Няма да отстъпим пред никой, пред нищо. Докато всичко това нещо не бъде разкрито, не свърши този кошмар до някъде. Останалата част от кошмара ще не преследва цял живот. Мъката, болката, самотата. Не се разстройвайте. Мисля, че сега е най-подходящия момент, в който нашето предаване може да завърши и да си пожелаем да се чувстваме сигурни в една сигурна България. Благодаря на гостите, че бяха тук с нас тази вечер. Благодаря ви.